Здравейте всички, които ми гледате. Аз съм Димитър Геймера. Тук е Настера. Качим двата канала. Ще видим, сигурно да. Днес ще играем звъни ми телефона. Много забавна игра е. На Настера винаги му звъни телефона и трябва да му пречукам каничето. Така, хора, да започваме. Не знам кога ще зареди играта. Може би когато си махна очилата. Дори има и рима. Ако няма рима, да рима. Оу, аре ви са. Ударихте. Ох! Давайте пие. Ай фул скрин, защото... аре бе. Бичес. Малко лаги тая игра, де. Само малко. Сега ще си изберем отборите и ще играем така. Ще играем един срещу друг. Да. Но... Или футбол. На 69% вече на 70%. Не знам. Футбол, искаш ли? Освен арев отбор. Да. Та хора, двамата ще сме в отбор. Ще изберем отбори. Арсенал. Ще пробваме една игра с някой по-така отбор. Ще сме на паза, докато зареди. Само губим време. Хора, след 69 часа най-накрая зареди. Я по-насаме. Добре, ама чай да спе на паза, докато ще оправим нещата. За какво е? Ще губим само време. Да, бързо. Защо? Ще губим време пък. Турнамент, нали? Да, турнамент. И сега. Бързо. Барселона няма. Реал може. Само да ви кажа, хора искам да ви кажа нещо. Деца, секунда, Челси като да иде. Деца, Челси пенсионерите. И защо е Фалкао и Джон Тери са там, вместо Азари и Диего Коста, човек? Айде ги, давай. Айде. Мане го това. С Хикс. Това се махне. Айде хора, аз имам специал шан, а Митко има телепорт. Next. Срещу Базел сме. Оле хора, Арсенал Базел. Това го имаше в груповата фаза на Шампионската лига. И те са кръстили беби. Малко да намалим звука. Аз съм то с яката коса, хора. Оле, как лаги обаче? Ще малко да намалим звука. На мен ми лаги и то ужасно. Не мога да тръгна. Към топката. Не бе! Да. Той изобщо много лаги, бе. Каква е игра? Ама коста, бе. Служи линк в описанието, ако скажи. Хубаво. Нека да зареди. Чай, знам как става. Ето, готово, хора. Давай, Мите! Петърче, давай. Не бе скупа във вратата на други отбор. Аз го вкарах! Гол! Хора, аз го вкарах. 5-та минута. Ей, самочувствието. Много мраза хора с самочувствие. Ами давай по. Давай. По-бързо. Ще почваме. И сега цъкни върху екрана. Цъкни върху екрана, защото няма да може да се движим. Готово. Чай, как се кача? Давай. Чай, къде беше или Ел? Не, Ел. Да. Не, давай, жир. Не. Аз пазда за другия отбор. Не, оле, fuck off. Излизай от вратата. Не мога. Митко се объгна. Не. Облекча коста. Нани, вкарай, че се бъгна. Мите, ти ще пази за друга отбор. Ма не знам, бъгна са. Натисни К, веднага. К. Началото К. Айде. Не беше. Не. Опа. Жиру. Аре, то ма приклещи. Да не слага гласен Жиру. Човек, аз се бъгнах. И на Бела Раби. Релинега. Какво полза? Мите, махни се от вратата. Не мога, пак се бъгнах. Защо? Клипа ще откъстим бъгналия Митко. И глуповия Нани. И хубавия Митко. И красивия Нани. Аз го вкарах, хора. Оле, лека го замая. И го удари топката по главата. Къвена, Шути. Браво, бе! Не! Той има много крива глава, бе. Крива глава. Виж ма с каква шапка съм модерна. Не! Жиро!
Той се прибия, бе! Не го вкарах аз. Да, бе! Ти от ли си, бе? Те го вкараха. Да, бе! Аре, че той не може да пазиш. Ти не можеш да играеш. Мога. Да, бе. Пази, бе! А това съм аз. Викам, пази, пък аз бях тук. Чек, пай са. Май! Имам специал шот, сколько? Ти го вкара. Карал съм го аз. То път Аз поне ще стоя на си... вратата. Факъв! Много... О, браво, бе. Чакай. Да, плей. Чай имам специал шот веднага. Са пази. Супер шот. Да. Специал шот, супер шот, а не също гледай се копа. Ти го вкара в мрежата, бе. Браво, бе. Изкъсах и мрежата. Браво, бе. Не бе, чех. Чех. Не, пак. Не, Аз пак какво правях от тебе, бе? Аз изчисти. Много лаги гатаха. Защо аз да не съм жирок? Защото не ти е удобно там. Не, греда! Съдбата ме слуша. Давай гол! Къде лета, бе? Не, бе, човек. Топката къде отиде? Аз къде отидох? Пак го в другата врата. Много логично. Чай, че ще те вкарам. Вкарах го пак. Те специално... Имаш веднага, Давай! Не, живо, да. Не, бе. Браво, бе. Давай, изкачи. Фак. Не дай със едни пости, аз не бабеля. Нали имаме веб камера, хората могат да видят. Аз съм живо хора, с което потискаме така с шапката. Узабилете. В истинския живот е обратно, Тома. Да, бе, да. Не, бе. Опа! Как го вкара? 7-3. Мачка на отбора на 69-та Базел. минута. Го вкарах то гол. Аз го вкарах. Ами тук тръгна да ги рита отзаде. Това прозвуча грешно. Да не мислиш сега. Не. Чех, връщай се. Ти си чех, бе. Аз си говоря на Виж как ми блести кръка. Жълто. Не бе. Мале, как го избива? Не знам, той стената го изби. Аз го ударих, хора. Не, с Митко, но аз го ударихме. И то за това беше още по-силно. Да. Оле, асистенция! За малко. Не. Шит. Спекай. Аз скачам и удрям. Имаш веднага, Много на го ударих. То аз бях нагоре. Аз го вкарам! 9-3. ги бием, бе. Имаме още. Дай се. Имаме 2 секунди, аз ще вкарам последен гол. 2 минути. За. Казах ви, че ще вкарам последен гол. Не, имам още минути, мога да вкарам още един. Не. И паднах. Гледай, те ма къпат със сълзи. Няма да имаме време за още един клип обаче. За още един матч. Оле, Барселона. Дай на бързо. Как са били Реал Мадрид, бе? Това е невъзможно. В истинския живот. Няма да може, бе. Хора, ще спра клипът някак си рано, защото се снимаме с... Оле, за малко Бразиле. Не. Аз Фокъв. ме се гледай го е пилече нас дъртък. Да, не че е друг. Оцелих града. Аз оцелих града. Това ще... Бъгна. Окей, хора, това е за край на епизода. Да, бе. И то това е моят клип, така че... Не знам така. Да, бе. Оле. Аз пак се бъгна. Удараха ма с топката. И имаше звездички. И още ги виждам. Вау. Защо не мога да се махна? Вкарай гол да се махна. Аз не От мога. вратата ми. То аз не мога да се движа. Аре. Как няма да ни вкарат? Хора, край на епизода, дайте лайк, сабскрайб, въпреки че бяхме доста зле. Какво стана, бе? Последен гол за века от мене. Бати кръстат.
Ми де... И аз само съм Айде, чао!